Здравейте хора, аз съм Снайпер 123 и днес ще снимаме ново видео и до мен е DaGodBG. И хора, само да ви кажа, от много време, в смисъл, вие не сте ме виждали с фейскам, но Също сега и ме мене. Също да. Също и мене. И само ако питате, че да, аз съм рус, кажи. Да, то се вижда. И хора, само да ви кажа, че до вечера ще снимам клип на Five Nights at Freddy 3 демото. Ако искате, посетете ми канал и го гледайте, много ще е яко. И хора, сега правим не се смей чалендж и почваме. 3, 2, 1. Добре, това не е смешно. Ама хич. Вау, това как се спуска. Малко ми оставаше, малко. О, мага! Видя ли му косата? Да бе, гореш. И седеше и си работеше средоточе. Когато си 24/7 на лаптопа. И си пуска филми и гледа. О, това го знам! Това го знам! Това как се каже? Видра. Май. Не, И аз това го знам, сега ще... Белка май се казваше. Не спойвай. Хора, пишете долу в коментарите как се казва това този вид животно. Аз мисля, че е видра. Аз мисля, че има такива на село. Белка се казва. Уау, това как се удърви. Е, това когато играеш Супер Марио. Бонус. Са, вижте, тук някаква ръка го бута. Е, това е когато... Почти всички са си изчупили нещо. Айде, ховерборда. Нова играчка. Това го знам, няма да спойвам нищо обаче. И аз. Чуйте. Вау, как тръгва. Так му тръгва. Само се прибираш на главата. О, това много боли. О, това го знам, човек. И аз. Рип. Жлюп. Айде. Окофата. Вау. Как му излетя. Съдията нещо му стана. Хора, ако питате, това, ако искате да знаете, това е екип на Ливърпул, не е на ЦСКА. Само ви казвам. Магия! Видя ли ме? Но яката парзалка. Оценявам я. Друг път. $50 друг път. Най-бруталният хедшот, който съм Гледайте. виждал. Жлуп. Стана голям жлуп. Вау, шапката му как падна. Това е защо къде е? Какво? Това нещо с вода. Мале! Това беше стъклена маса, май. Знам. То се чу. Хора, май всички знаят какво стане тук. Да. То беше очевидно. Е, тук не знам какво стане. What? Има такива кучета, само ще ти кажа. Аз си мислех, че това е парцала. Леле, Това мале. е куче. Какво куче само? Аз си знаех. Аз не. То прилича на малко. Малко. О, хедшот брутален. О, мага, това...
казах. Това се казва брутално. Как го тресна в шкафа. Това беше момиче, където падна в шкафа. Това е когато си изморен. То се знае тук какво ще стане. Мен не скефи как лаеш. Айде, това отиде. Втората. Гледай са. Мале! Това колко боли! Мисля, че ако кофта беше отворена, детето ще да падне вътре. Вау, кучето, какво е? Тренира си. Да. Това му извади окото. Тук знам какво ще стане. И аз. Това го знам, гледал съм го. Не е много смешно. Знаех си. И аз. Гледай Между са. другото, аз веднъж съм бил на такова. Той и аз. Обаче не съм се блъскал като идиот. И аз така. Аз съм го прескачал и съм падал. Аз съм го залягал. Това е когато видиш магия. Чуйте. Това не беше много умно. Сега ще ви демонстрира как се чупи. Тази къщичка май беше направена от... Как се казваш това? Бомбони. Не бе. Бисквит. Да, бисквита на къщичка. Да. Как ще тръгнеш да чупиш бисквита с ръка? Вау, все едно няма куче, гледай. Гледай са. Знам го това. То ще... Да. Когато си меси. Мале! Той направи и откъс на главата. Това го знам. Сега ще тръгна да се кефи. Да. Кой би се оплашил на това? Това сега ще му гръмне. Той и аз съм бил. Това съм го имал като малък. И аз. Също. Знаех си. Как помислих, че ще я изпрати и ще му Не, аз това съм го гледал. Аз не съм. Така ми е ставало и на мене. Я го върни го, че се загледах. Ако искаш. Така, същото, моето куче същото го прави, между другото, само да кажа. Това е когато си про и си седнеш на пейката. Това е когато си нуп. Летяща топка. Това не се ври, защото аз го разсмях. Това е като Слендърмен. Това... Видя ли? Казвам нещо, гледай. Изяде го. Да. Точно пред очите. Природа. Вау, това е котка Спайдермен. Леса. Това съм го гледал, човек. Това е супер. Най-добрите. То сега ще почне май да реве. Защо правите това? Да, наистина. Защо го правите? Да. Вау, как гледа. Изглежда ми като зубърче. I just, start sneezing. Това е когато си Iron Man в туалетната. Вай. Пуската и почваш. И стреляш. Пушката, нали?
Gorilla? Donkey? Добре, първият път беше като проба на втория път. Да. Гледайте. Не! Got that one on video. Bye-bye. Чао. Whoa! Добре, кой би се навил да прави това? Защо? О, Не се доверявай. Хора, не се доверявай. хамак. Това е хамак за тези, които не знаят, обаче са по-злюб. Това изглеждаше като брейк, само да ви кажа. Разпорване. Аз би го направил само, че с трамплин. Осра се накрая. Това ако я беше ударила ето тук, щеше да умре на място. Може би. А това ти е физиономия. Не знам какво ще стане. Повечето сигурно хора сте го гледали това видео. Аз не съм. И това не съм. Kaden, can you say daddy? Това е когато ти е скучно. Мале. Брутален хедшот беше това. Това Когато ти е скучно. това е с това. Когато ти е много тежко. Give Kaden a hug. Give hugs. Това е когато си футболист. Oh, it's not a bite. Don't let your feet touch the ground. То се знаеш. Нали, поченце. Жлюб. Я това колко време? Чакай. Още малко. My dad has a goatee. Look, my dad has diabetes. Hello. How are you people? Това ти беше смешно. Не. Жлюб. Michael. Promise. Daddy, Daddy. that I will not That I will not. have any boyfriend. Гледай са. Това направо му го щупи от главата. Не, той е добре, че имаше каска, защото Дум. всичко можеше да стане укръв. Какво брутално аниме. Ох. All you need to do is stand on the resistance band. What the fuck?
Уж е някакъв... Хора, съжалявам, ама ако се засмея, не се брои за това. О, много го върнах. Уж е някаква много нацепена батка, пък реве като момиче. Have any boyfriend? Сам... Е така някак си. Това е онова с бъгито. Say it again. Say Merry Christmas. Little gifts. Как го казва? What? What, Вик? Брутален. All you need to do Ето is го. stand on the resistance band. Хора, това не се брои. Да знаете само. Е, тук ще се засмея. Някъде е тук. Аз. Аз това го знам. Е, това го знам, ама пак ще се засмея. Добре. Добре, ти си... Хора, за сега аз водя. Sit. Сетих се за едно видео на Никича, където каза ще пръдна и ми стана смешно. Е, това е когато паднеш. Това е когато искаш да си художник. То му паднаха и цайси. Това е старата сигурно. Това не е забавно. The Fitness Gram Pacer test is a moment. Here he goes. Веднъж братовчет ми цеци беге, аз па братовчет ми, просто така ми се случи от кранчето. Нещо ми стана. Го е малкият боксер. Гледай. Глюп. Знаех си, че така ще стане. Магия. Did this mess? Was it you? That's my bad. It was you. It was. То сега ще го обесат. Какво каза? Че му се пикае. Дойде му сила. Ready? Това беше яко. Не беше смешно. Ето така направи и моето куче. По същия начин. Ужас. Ew, Chloe. Did you eat lipstick? Is it breakable? Yep. Are you sure you can hang it? Yep. Sure. Be careful. Да, be careful и той я изпусна. Това е когато ядеш. Знам го това. О, мага! Това беше супер. Натисни отказ. И хора, надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, може да цъкнете лайк бутона И да се абонирате. и да се абонирате за двата канала да GodBG и Sniper 123. И цъкнете лайк бутон, абонирайте се за канал. Чао, чао!